на Марица. На река Марица. И започнахме да ги трепим. В момента вада поредния шаран от днешния уикенд. Да. Айде, стиги се, бе. Да теба. Дикенцето да теба. На мен ли ще ми правиш номера, бе, а? На мен ли ще ми правиш номера? Вземи въздух. Ох, на батко. Ох, на батко. Демонстративно. Точно така. Чувате ли как свири кордата? Сега нежно ще го мушнем в кепчето. Няма лъжа, няма измама. Всичко е наред. О, палянга. Да, ето това е над 2 кг. Ето сега ще видите как ще го целуна и ще го пусна обратно в водоема. Всички любители на риболова да правят по същия начин, за да може да има винаги риба и да си я ловим. Ето е така. Видяхте ли? Целувате го и обратно го пускате във водоема. Да си плува. Ето е така. Довиждане до следващия път.